Добро утро на всички. Сега ще започна там, може би, където професор Ботев свърши. Той говори много подробно за сеизмичния риск в България, обясни в какъв район на света се намираме ние и че е необходимо да сме подготвени за съответни лоши неща, които се случвали в нашето минало. Аз ще ви покажа, аз ще се спра на това какво можем да направим ние, всъщност, за да намалиме този риск, главно работейки върху нашите сгради и съоръжения, в които живеем и в които работим. Така, аз ще направя анализ и оценка на основните фактори, влияещи върху сеизмичния риск, на базата на мои лични впечатления. Така ми се е стекал живота, че съм бил свидетел на 3 големи земетресения. Едното е в Кобе, 1995 година, съм бил на 20 км от епицентъра и около 3 месеца след това съм участвал в обследването на пострадали сгради с японски колеги. След това, 1999 година, бях 3 дена след земетресението в Турция, голямото земетресение от лятото на 1999 година, и бях ангажиран също с оценка, усилване и проекти за реконструкция на сградния фонд в Перник и София след земетресението от 2012 година. Така че всички снимки, които ще видите, почти всички са мои снимки, са мои авторски, и ще прокоментирам нещата от гледна точка какво можем ние да направим, за да намалиме този сеизмичен риск. Така, основните теми са защо в България е необходимо сеизмично осигуряване на сградите и съоръженията. Първо, след това правилните концептуални решения, първи основен метод за намаляване на сеизмичния риск при сградите, и правилното детайлиране на общата конструкция, втори основен метод за намаляване на сеизмичния риск при сградите. След това имаме изводи. Така, съгласно новите норми, които са европейски сеизмични норми, които се очаква вече да влязат в България като единствени от началото на следващата година, на територията на България няма зони, които се класифицират като зони с ниска сеизмичност. Това означава, че в България всички сгради трябва да бъдат осигурявани сеизмично. Ето картата, която професор Ботев показваме и аз. На нея виждате в части от земното ускорение какво е очакваното хоризонтално ускорение на земната основа с такъв референтен период на повторяемост 475 години. Примерно, ако кажем, че за района на град София очакваме хоризонтално ускорение при сеизмично въздействие от 0,23 земното ускорение, това означава, че на 475 години един път, имам пред в геоложки смисъл, 475 години, това е някакъв период на повторяемост, това ускорение ще бъде надминато. Сега, това нещо може да не се случи и 2000, и 3000, и 5000 години, но може да се случи в 2 последователни дни. Може да не се случи и през 500, и след 500 години, но може да се случи и утре. Ето, това е разпределението, което професор Ботев показа, да видите географски, съответно как са били разпределени тези земетресения. Той го показа много подробно. Аз съвсем накратко, за да видите, че тази карта има съответна логика и е базирана на наш опит, с който ние трябва да се съобразяваме. Ето списъка на разрушителните земетресения в България през миналия век. Те са около 10 на брой, под разрушителни аз имам предвид такива, които са и с човешки жертви. Както забелязвате, това са все едно средно на около 10 на години в България се случва някакво разрушително земетресение, което води до сериозни проблеми на сградния фонд и със здравето и живота на хората. Действително най-разрушителните са до 28 година и както виждате тук в Пловдив и Чирпан, сте случили през 4 дена такива разрушителни земетресения, а не през 475 години. Така че това потвърждава, че сеизмичното въздействие си е божа работа и ние трябва да сме готови за най-лошото. И ние, строителните инженери, се мъчим да сме готови за най-лошото. Ето един пример за силно земетресение. Турция 1999 година. Тук са показани съответно в проценти от земното ускорение, съответната максимална стойност на хоризонталното ускорение на земната основа. Виждате високите стойности, 41% в АДА-Пазара, около 26% в Измит, около 32% в Измит. Аз ще ви покажа снимки от тези две места. Ето, това означава такова силно земетресение. Това са мои снимки, без тази, която е сателитна. Ето, вижте, този път, тези две точки са били на едно и също място. Около метър е разместването по дължината на разлома. Това е едно слабо земетресение. В
София и Перник от 2012 година. Тук виждате, макар и по-дребничко, в проценти от земното ускорение, какви са били ускоренията в София. 4, 6% и така нататък. Така бяха дадени и от Българска академия на науките. В Перник обаче нещата са малко по-сериозни. Там са отчетени ускорени от порядъка на 14-16% от земното, което е така едно доста сериозно ускорение. Така, какви са проблемите? Проблемите си ги създаваме най-често ние, хората, които се занимаваме с проектиране, строителство на сгради, като искаме да угодиме на съответно на собствениците, създавайки оригинални, красиви сгради, някой път забравяме за сеизмичния риск, който ще имат тези сгради. Първото нещо, което трябва да имаме предвид, това са правилните концептуални решения. И аз така искам да обърна внимание, тук има застрахователи, хора от държавната администрация, че всъщност някак си трябва да се помъчим да различаваме сградите, защото някои сгради са по-рискови, някои по-нерискови и от тук има ще споделя за съответен чужд опит, как се решава проблема с по-рисковите и по-нерисковите сгради. Сега, първо, показвам една статистика на повреди сгради с стоманобетонна конструкция при разрушителни земетресения. Значи, това са земетресения от някои от тях от Япония, има от Мексико, има от Турция. Значи, 3 земетресения са от Япония, едното от Мексико, другото от Турция. С черно е процента на сградите, които са тотално разрушени. Виждате, че той варира между 3 и 10%, 10% в Турция. Но голям процент от сградите от порядъка на 60-70% не остават без повреди. Тоест, ние трябва да можем да различаваме тези сгради, които остават без повреди и тези, които са рискови. Това трябва да го правим преди земетресението, за да можем за тези сгради, които са по-рискови, да вземем съответни мерки и да накараме съответните им собственици да вземат такива мерки. Примерно в Япония държавата се грижи само за нейната собственост, общината се грижи само за нейната собственост, държавата се грижи за училища, болници и административни сгради на държавата. Тоест тези сгради преминават през определено време съответна сеизмична оценка и се усилват, ако е необходимо. За останалите сгради, общо взето, решението е оставено на собствениците, като има обаче икономически лостове, а те са застрахователните стойности съответно на сградите, таксите, които плащат собствениците. За една сграда, която се очаква рисково да е в тази категория, естествено таксата е по-ниско. За такава сграда таксата е много висока, съответно това се отнася и за данъците и по този начин хората са стимулирани да се грижат за подобряване на качеството на техния сграден фонд. Ето снимки, така изглеждаше Адап пазара, след това сравнително силно земетресение. Значи, то трябва да ни така свети една лампичка, да не се случва такова, да не позволяваме да се случва такова нещо в България. Това е снимка от Кобе. Тоест нерегулярни сгради в план, като тази, примерно, са потенциално опасни, макар и да са проектирани добре. Ето една офисна сграда. Типично с такива сгради е пълно и в България в големите градове. Сграда, при която това е офисна сграда, но долу има търговски площи, за които се искат отворени площи и така нататък. И като следствие на това, тази сграда се разруши от този междинен етаж, са събрали тези две плочи, една до друга. За щастие земетресението беше рано сутринта и съответно нямаше човешки жертви. Въобще в Кобе оценката беше при 5000 жертви 1995 година, оценката беше, че ако земетресението е било през деня, жертвите ще да бъдат около 120 000. Това, между другото, също е сграда на банка. Както и професор Ботев показа, пример също с сграда на банка. Сега, да видим в България какво се случва. Това е снимка от булевард Витош. Значи, за нещастие, след 1989 година в България бяха направени безумни преустройства в партерните етажи на маса сгради. Ако погледнете тези две сгради, съответно, най-вероятно тази да е била като тази. Аз имам много силни съмнения дали тази сграда е осигурена. И много от тези сгради са осигурени сеизмично съгласно действащите норми. Защото България в момента, заедно с европейските, в България действат така наречените стари български норми, според които на една сграда се дава положителна сеизмична оценка, ако тя отговаря на нормите от времето, когато тя е строена и няма видими повреди. Както видяхте от доклада на професор Ботев, в България има сеизмични норми от края на 50-те години, а преди това всички сгради, които са строени, може също да бъдат класифицирани като
положително сеизмично осигурени, ако те отговарят на тогавашните норми, което е безумно и не е така в съответните европейски норми. Ето една сграда с така наречена нерегулярност по височина от Кобе, жилищна, при която от това разрушение са загинали над 100 човека между тези два етажа. Ето сградите с така наречен мек или гъвкав първи етаж, сгради, в които има отворени площи за търговски площи или паркинги. Съответно тези сгради се разрушават и водят до загуби на много жертви. Ето една такава съвсем малка, проста сградичка от Кобе, при която тук е имало, да речем, някакъв части за гаражи. Естествено, конструкцията се отслабва в тази зона, за да могат да маневрират съответно колите и като следствие на това се получава това нещо. Ето до какво водят съответните настройки. Това е моя снимка от Измит. Това е собственика на къщата. Ето тази къща, на нея изглежда все едно, че нищо и няма, но не е така. Първият етаж го няма тотално, защото тя е надстроявана. Първо е била изпълнена до тук и след това са настроявани няколко нови етажа. Вероятно сградата не е осигурена сеизмично и първият етаж, който имал някакво малко магазинче, е тотално разрушен. Ето един пример за това. Това е старата сграда на общината в Кобе, а това е новата сграда на общината в Кобе. Две сгради една до друга, на тази няма едно счупено стъкло, тази е с напълно разрушен междинен етаж. Защо? Тази сграда е по-стара, строена по по-стари принципи. Това е една нова, съвременна сграда с така наречените взети мерки за сеизмична защита, виброгасящи устройства, сеизмична изолация и така нататък. Сега тази сграда излиза по-скъпа като строителство от една такава сграда, но чрез съответни застрахователни и данъчни лостове в Япония и в Щатите се толерира изпълнението на такива сгради, които са по-сигурни и съответно, макар и влагането на повече средства в тях по време на строителството, има преди по-ниски риск след това, те са с по-ниски застрахователни стойности, с по-ниски данъци и съответно имате толериране на такива сгради. При едно много силно земетресение, това е земетресение с 7,2 магнитуд по Рихтер, което е много силно земетресение, с интензитет съответстващ на 11-12 степен по 12-степенната скала, виждате, че голяма част от сградите наоколо не са разрушени. Разрушена е тази. Ето ви пример, същия. Две съседни сгради, изглеждащи еднакво, но едната е имала проблем, ето с тотално разрушен междинен етаж. Тоест ние трябва да можем да разпознаваме тези сгради, за да можем съответно да взимаме мерки за тях и да караме техните собственици да вземат мерки за сградите. Ето също една такава сграда в Турция с разрушен междинен етаж. Ето сграда, при която при едно такова скъсяване на колоните от неконструктивни елементи се получава разрушение в едно невинно нещо, при което колоните се скъсяват от финиши, бордове и други довършителни работи, е довело до едно страшно разрушение, са загинали над 100 човека между тези две плочи в Кобе. Ето типичен пример от Измит. Тази сграда е строена така, както се строи в много села в България. Може да изборите около 6 плочи, няма никаква стоманобетонна конструкция между плочите в този силно сеизмичен район. Вижте, сградите отзад си стоят, при това доста силно земетресение, с ускорение 0,36 земното ускорение в този район. Това е собственика на сградата, наш българин изселник. За щастие не е имало никой в тази сграда по време на земетресението. Тя е била построена нова и са чакали да я осветят, да се нанесат в нея. Мисълта ми е, че начините на строителство и проектиране са нещо, чрез което можем да вземем съответни мерки. Ето сега отиваме на наша територия в Дивотино. Това е след земетресението от май 2012 година. Това е най-често показваната къща по BTV. Сега, защо тя е толкова напукана и разрушена? Защото, аз съм си говорил със собственика, това е къщата преди земетресението, това е след земетресението. Вече след като са съборени тези част нагоре и е построено едно скромно етажче. Защо? Защото някой го посъветвал, имал си проект за конструкцията на къщата, съответно някой го посъветвал, че до тук може да изпълни конструкцията, пък нагоре само да зида и да не прави никаква конструкция. Спестил няколко хиляди лева, което след това са оказали съответно голяма загуба, но лошото е, че е имало и това му е било разрешено да бъде направено и да бъде пуснато в експлоатация. Защото това нещо не е законно, съгласно нашите норми за изпълнение на строителството. И след това човека вече по системата парен каша духа си построил един етаж, ще го направил както трябва.
Също една такава къща от Дивотино, пак хората до там изпълняват конструкцията на сградата до тук и икономисват малко нагоре и като следствие на това получават големи проблеми при такива земетресения. Между другото, пострадалите сгради, ето още една такава сграда от Дивотино, между другото, пострадалите сгради там бяха такива, главно казвам, може да има изключения, такива, които са с нередовни документи и такива, които са правени компромиси при проектирането и при изпълнението им. Това са сглобяеми конструкции, разрушени по време на земетресението в Турция. В България има много такива стари сглобяеми конструкции, които не са осигурени сеизмично. Ето, показвам ви, понеже обследвах ето този блок в Борово, блок 231, който първо беше показан от BTV още сутринта по време на земетресението. Причината, за да се случат големите проблеми в него, е, че е направена рационализация по време на конструкцията. Най-големите проблеми бяха около 10-ти етаж на този блок. Защо? Защото някъде там са спряни част от конструктивните елементи, за да бъдат направени съответни икономии в материал. Естествено, ние дадохме решение за конструктивно усилване на този блок, който е потенциално опасен, между другото. Нищо не беше направено, защото това нещо струва пари. При съответната система на етажна собственост в България почти нищо не е застраховано. Цената беше около 10 000 лева на апартамент, я казвам, за осигуряването на този блок конструктивно. Сега хората никой не може да ги накара при това положение да го направят това нещо. Застрахователни и държавни лостове могат да го направят. Въпреки че от общината в София намериха съответно банки, които да отпуснат почти безлихвени кредити за хората да могат да направят това нещо. Но пък при тази ситуация в България, естествено, че 10 000 лева си доста тежка цена за хората. Сега обаче трябва да се мисли за нещо друго. Около този блок има много такива ниски, хубави, нови сгради, които са строени наскоро, които сигурно са много добре сеизмично осигурени и хората не предполагат какво има до тях. Това са снимки отвътре, около 10-ти етаж, съответно големите повреди, които не би трябвало да има такива проблеми при такова земетресение в тази сграда. И всичко това, причината за това нещо е рационализацията. Блокът е строен 60-те години на миналия век, някой е направил рационализация и така. С блока до него, той е по друга система, там пък друг проблем. Така наречените щурцове, носещи конструкция над вратите, бяха сериозно напукани. Говорих си с хората, които бяха вътре. Те казаха ми, след земетресението във Вранча, ние бяхме така напукани по същия начин. Дойдоха от някаква институция и ни казаха да си замажеме, съответно да си омажеме елементите, без да ги усилиме конструктивно. Лошия момент е, че след това земетресение се случи същото нещо. Пак дойдоха от някаква институция и им казаха, замажете си съответно конструктивните елементи, т.е. обмажете ги, сложете тапети и проблемът е решен. Така че правиме грешките по два пъти, ние българите. И това са съответно повреди в нея. Това е едно училище, което не би трябвало изобщо да има никакви проблеми. По тази система, така наречената университетска система, са изпълнени всички училища в България, които са изпълнявани в периода на 70-те, 80-те години на миналия век в България. Значи това е сглобяема система, много подобно на панелните сгради, които се коментират толкова сериозно напоследък. Много пъти журналистите питат, какво ще се случи с панелните сгради? Отговорът е, че не може да се каже, защото в тях има много връзки, които не се виждат. И ето това училище, една от тези връзки е поддала, тя е някъде тук, ще видите, сега ще я покажа отвътре. Ето, и заради подаването на тази връзка, това е временното подпиране, а при малко по-силно земетресение, цялата сграда е щяла да падне. Защо? Ето снимка отдолу на връзката. Ето оригиналният детайл на връзката, по който тя е трябвало да бъде изпълнена, поради неточност по време на изпълнението. Значи това е колоната, това е градата. Градата отмести на малко повече. Значи вместо да стъпи на около 10 см, тя стъпва на около 2-3 см и поради тази причина парната една планчица отдолу, това е снимка отдолу, и цялата сграда е щяла да падне заради тази връзка. Тази връзка не се вижда. Значи, за да се види, трябва да се разкрият всички, за да може да се провери това нещо, трябва да се разкрият всички връзки. Това е проблема и на панелните сгради в България. Значи, ние в момента не знаеме какво състояние са панелните сгради. По принцип, всички те могат да бъдат в идеално състояние, всички те могат да бъдат и в лошо състояние. И ето, всички останали връзки, показвам ви снимки от сградата вътре, от сигурно няколко стотин или 1000 връзки е подала само една и заради тази една цялата сграда е щяла да се разруши. Това е сградата на ВиК в Перник, която беше усилена след това по мой проект. Пак
специфична българска система, при която ето тези две кули е трябвало да носят сградата на земетръс, обаче не е изпълнена връзката между сглобяемата част, която е ето тази, и двете кули. И вследствие на това, че тази връзка не е изпълнена и никой не може и да предположи, че не е изпълнена, понеже по проект тя трябва да бъде изпълнена, но това се разбира след земетресението. Ето снимка. И установихме, че тази връзка не е изпълнена и съответно направихме проект за усилване и възстановяване на тази сграда. Тази сграда с идеален, така наречен паспорт. В момента в България има система за паспортизация на сградите. Тази сграда има идеален паспорт, съответно е топлотехнически изолирана, идеално, изглежда хубаво, е щяла да падне заради това, че на времето, още през 80-те или 70-те години, някой не си е свършил работата както трябва. Така че към паспортите трябва да се отнасяме много отговорно. И сега, по тази система са изпълнени всички сгради на ВиК в почти всички малки градове в България, така че това, че в Перник това се е случило, трябва да свети една червена лампичка и за други места. Мисълта ми е, че към системата за паспортизация, към която аз имам така доста и сериозни забележки, трябва да се подхожда много сериозно, защото в момента тече една кампания за така наречено топлотехническо саниране на панелните сгради. Но те ще се санират топлотехнически без да бъде усилена конструкцията им, което е опасно. Така, това са повреди вътре от тази сграда. Аз няма да спирам подробно. Сега, доброто детайлиране е много важно. Тук нещата са повече, как да кажа, като за строителни инженери. Ама аз ще обърна внимание на някои неща, за да знаете какво според мен трябва да изискват съответните институции и съответните застрахователи едно качествено проектиране, което да намалява до съответния риск на сградите. Ето това са пак снимки от Кобе. Много важно в колоните изпълнението на така наречената напречна ремонтовка стремена. Аз ще покажа много такива примери на разрушени сгради. Значи сградите си много добре и концептуално и всичко, но поради лошо детайлиране от съответни детайли, които няма как да се видят, когато вие видите сградата, няма как да разберете, че тези проблеми ги има. Ето, даже по време на строителство, тотално разрушен първи етаж, защото липсват съответно качествено детайлиране. Ето същото нещо в други сгради в Турция. Изобщо точно земетресенията са урок, от който трябва да се учиме, ама трябва да се учиме, както е казвал на времето немския канцлер Бисмарк, че само глупаците се учат от собствените си грешки, умните хора се учат от грешките на другите хора, така че хубаво е да си взимаме. Затова ви показвам и всички тези снимки, за да не се налага да се учим от наши собствени грешки. Ето това са типични груби грешки в детайлирането, довели до съответни проблеми. Ето вижте, сгради, които са съседните сгради, това са мои снимки също от Турция, съседните сгради не са разрушени, има една тотално разрушена. Аз после тази снимка е снимка отвътре. Типични груби грешки при проектирането, може би при изпълнението на конструкцията са довели до тоталното разрушение на тази сграда с много хора загинали тук, между другото. Защото тя е тотално разрушена, била е на етажи колкото тази и си представяте една 5-етажна сграда, пълна с хора да придобие този вид. А сградите до нея, виждате, нямат никакви видими проблеми. Ето, всичко тук е ясно, лош бетон, лошо детайлиране и така нататък. Всички възможни грешки, които могат да бъдат направени при изпълнението на една сграда, са фиксирани тук. Ето същия пример при едно детайлиране лошо на един елемент от сградата, при силно земетресение тя се разрушава цялата. Тоест тези неща ние трябва да се учиме и съответно да взимаме адекватни мерки. Ето също лошо детайлиране и така нататък, да не ви отекчавам повече и да не ви плаша с такива снимки. Но това е снимка от един голям хотел в София. Няма да му казвам името, не е този, при който ме извикаха за съответно експертиза по време на изпълнението. Искаха да пробиват едни отвори тук в носещите елементи на вратите, което аз им забраних, но те какво направиха след това не знам. Така какво се е случило там? Защото дограмата вратите са били малко по-големи, отколкото като са дошли, отколкото е бил отвор оставен в конструкцията. Всичко тук е срязано и след това по време на земетресения тук са получили съответни големи пукнатини. Те го замазаха това нещо, това беше
някъде началото на този век и при земетресението от 2012 година имаха големи проблеми отново при едно слабо земетресение. Тоест не трябва като щраусти да си криеме главите, а трябва да си оправяме проблемите. И има някои правила, които могат да бъдат спазвани и съответно да решаваме тези проблеми. Какви са основните изводи от това, което казах? Първо, значи, в нашата колегия строителните инженери има едно нежелание да приеме европейските норми и стандарти в строителството. Съгласно една заповед на миналото, предишното правителство, тези европейски норми и стандарти в строителното проектиране трябваше да бъдат приети в началото на тази година. Нададе се поде се една кампания в колегата да бъде отложено това приемане поради най-различни причини, като се говореше, че сградите ще бъдат оскъпени, че колегията не е запозната и така нататък. И съответно настоящото правителство отложи с една година приемането на тези норми, което беше в рамките на нормалното. Надявам се, като изтече тази година, от началото на 2015 година, България да има едни съвременни европейски норми, стандарти за строително проектиране, които няма да казват, че ако една сграда е изпълнена по нормите от 28 година, когато са първите български норми, правилника за железобетонните строежи в Царство България, то тя е с положителна сеизмична оценка. Надявам се да имаме едни съвременни европейски норми. В момента е разрешено проектиране, както каза професор Ботев, както по така наречените стари български норми и по европейските. И естествено, че както той каза, никой не иска да проектира по европейски норми, защото първо е по-сложно и второ, защото иска влагане на малко повече средства, но води до много по-голяма сигурност за сградния фонд. И тук именно според мен е ролята на държавата и на застрахователите да бъдат стимулирани хората, които все пак проектират, строят и финансират изпълнението на такива сгради, които са с по-нисък сеизмичен риск. Както е в развитите страни като Япония, Щатите и всички други страни, в които сеизмичният риск е фактор, и той при нас е фактор, за да не стигаме до там, че пак хората след такова слабо земетресение като в Перник, да се обръщат винаги към държавата и общината. Ми дайте средства да си оправиме къщата. Ами, редното е да има съответно застраховане и то да стимулира качественото строителство. Тоест, застраховането на сградите с сеизмичен риск трябва да е директно вързано с състоянието на носещата им конструкция, а не с нещо друго. Това нещо е много важно. За да не се случва в България имала лош пример. Аз имам материали, примерно от това Чирпанско земетресение. Тогава също имало проблеми с застраховането на сградите в България. И два закона е издал царя, с които се е постарал да реши проблема тогава. Първият е закона за мародерството, в който по съвсем къса процедура са съдени съответните хора, които са ходили за разрушените къщи. И второто нещо е бил закона за безлихвените ипотечни кредити, с които хората да си възстановят сградите. Но по-добре човек да мисли преди това и съответно да се застрахова, а не да чакаме само държавата и общината да ни даде. Ще завърша само с нещо. Аз казах, че съм бил свидетел на земетресението в Кобе. Това беше 1995 година. Бях на една конференция в Осака, на 20 км от Кобе. И там един японски лектор, много виден професор, каза, ние тук от 150 години конференцията беше за сеизмичния риск, съответно, и изнесе лекция един шефа на службата за бедствия и аварии на Калифорния, където една година преди това имаше земетресение. Той обърна внимание точно на това. Каза, хора, които не са застраховали къщите, в момента са просеци в Щатите, защото никой не им отпуска пари. Японският професор, който водеше сесията, каза, тук ние в този район не сме имали земетресение от 150 години и чакаме с голямо нетърпение едно силно земетресение, за да видим какво ще стане. И през нощта земетресението се случи, така че професор Ботев не трябва да дърпаме дявола за опашката, като говорим за земетресение в България, по-добре никога да не се случват. Благодаря на всички за вниманието и